Тръгнаха си. Иска да каза Боже. Много дълъг път имаме все още да извървим. Това е като че ли една от първите стъпки с този, нали, най-виден символ на насилието и окупацията в България. Този паметник не случайно е сложен тук. В памет на всичките загинали против фашизма. Руски хора, войници. И заради това е сложен тук. И не е само паметник на съветската армия, ами и на всички жертви против фашизма. Затова трябваше тези хора, които са антифашисти, да дойдат тук и да го защитиме.